И здравейте! И добре дошли в новото ми видео. Днеска ще играем Fortnite и просто вижте. И ми пишете долу в коментарите какви други мапове в Fortnite искате да играем. И сега... И ето, вече смятам, че сме готови. Ако има леки проблеми, защото аз сега просто не виждам видеото, защото съм... И първо правите така бързо, няколко пъти правите така и почвате да спамите. След това идвате тук и правите пам, началвате и убивате. Каска, така и пак каска. Каска. Ако случайно ви стрелят, спокойно. Просто умрете и така ще спрат да ви целят за малко. Така, един път. И аз просто, когато и се стегна, ще ги бия. Ще видите един път, когато и се стегна. Това е, когато не съм се стегнал, и това е, когато съм се стегнал. Ти. Почти. И пишете дали искате да играя с някой от вас, дори да не сте толкова много. Опитваме се да станем 100 абоната поне до края на годината. Затова се абонирайте. Поне така ще може да ми помогнете дори леко. Да казвам по-добри видеа. И пишете дали искате повече видеа или шортове. Идваме тук. Добре. Отгоре се опитаха да ме оцелят с помпа, дори да съм на малко. Пак се биете. И се опитайте да влезете в някакъв бой, където са много хора и знаете, че имате шанс да биете някой поне, защото... И според вас, кое ми се получава повече, видеята или шортовете? И ако ми се получават повече видеята, пишете какви видеа искате да качвам. Дали искате на Minecraft или Fortnite, или искате на други игри. И също не забравяйте да се абонирате за канала ми. Добре. И сега политам с хеликоптера. Или че имам качен човек и просто... Не, той просто е сигурно някакъв как. И ето ме и тръгваме. И вижте какъв трайхардър съм. Във въздуха го учерих. Искам облизам. И един убит. И следващия убит. И ме го убиха. И пишете дали искате да уча някой да играе в Fortnite. Част с голямо удоволствие ще науча някой да строи. Оцелих го. И смятам, когато направя поне 10
скила или когато почти го убих. И как не взехте мазна сила. И ако искате, може и да снимам с някой от вас. Видяхте ли как го оцелих? Бам! Във въздуха му набих 100 кръв, но явно той е на повече кръв. Но затова ще е малко трудно да убивам така хората, но каквото стане. Не, още. Зад мен няма никой. Освен това, където се опитам да го отида с помпа. Штуря бързо. Така. Добре. Виждам, че има хора и штуря така. Така. Видяхте ли как го убих? То кил, поне че го имам на видео. И предния. Ако търсите оръжие, което е силно, вземете това. Това е буквално. Ако можете да го контролирате, то на вас ще ви е като малко пистолет горе-долу. И сега на това съм показал как се строи. Ето така. Пам. Правите така. Виждате, че има човек, който се опитва да ви убие. И смятам скоро да ви покажа едно от нещата, които може да вземете, грамотевицата. И по-друго. И това куфърче. Идвате тук. Записвайте си. Идвате тук. Виждате. Грамотевицата. И сега някой може да ме питат, добре, и как да вземем куфърчето? Идвате тук, пишете и този код. Дори сега ще го запиша и да видим какво този път ще ми даде. Защото има някои неща, които само да си видим пак кода. И на мен тук що ми даде нещо, ама не можа да видя какво, затова смятам да се разпална и след това пак напробвам. Изкото, добре дайте. Да има колко числа има. Отиваме този път. Добре. Добре, има. 1, 2, 3 пъти. Добре, видиме. Този път какво ще ми даде. И този път на мен ми даде е това, което аз го няма. Да знаете, когато идвате тук, може да ви даде две неща. Куфърчето и другите неща. Например, на мен сега ми даде това нещо, което е носено. Което вижте какво можете да правите. И ако случайно при вас няма този код, има и друг начин. Идвате тук, правите. Очаквам, че това тук ми пречи. Така, благодаря, че ми помогна сега да убие тебе. Или ти мен да убиеш. Когато отидете, сега ви показвам две тайни неща. Ако ви интересува, защо ще гласувате, че искате да играя в Fortnite. Правите така, бързо. Идете тук и убивате, ако има хора, действате. Просто действате нещо. Идвате тук. Траповете ви бият по 150. Затова по-добре да не ви докосват, защото тук има много трапов.
Да. И смятам това ще опитам сега да го мина на видео, защото аз когато се опитам да го мина не успявам. Затова съм и пак не успях. Поне разбрахте къде има две неща, които може да взимате неща. И ей там е другото. Сега ще ви покажа пътя. Но не обещавам, че вие, ако дойдете, няма, че ще е същия. Затова идвайте веднага след като червено-синьо, запомнете, червено-синьо. Това е най-важното. Червено-синьо. Другите цветове ви убиват. Пам, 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 па, па, па. Не пишете дали искате да си направя песен. Аз искам. Жълто. Запомнихте ли? След това влизате пак в жълто. След това влизате в червено, жълто и има този пистолет. Когато минете този пистолет, вие ако не можете да го минете, аз мога. Пистолет е обикновен пистолет, просто. Какво очаквате от него? Но, когато стигнете до края, както аз сега ще направя, има такова, което за първи път виждам. Смятам да се опитам да го мина на клип, защото аз тук за първи път идвам. И окей. И няма нищо, наистина. Нещо? Добре. Видяхте какво има? Нищо. Затова като вземете пистолета, разбира се, ще се върна, когато отида при пистолета, защото да не ви отнемам от времето. И ето, сега пистолет е пред мен с магията. И взимаме. Разбира се, че трябва да сме се изпразнили един. Ще отнеме малко време, но това, което ще ви даде, просто не е за изпускане. Представате ли си? Не е за изпускане. Като го вземете, веднага ви телепортира горе. И ви дава ето пистолет. Това е пистолет. Пистолет е слаб, просто. Да, просто когато нямате друго оръжие и случайно погледнете това видео, ще може да имате някакво оръжие. Може би. Когато видите, че има бой и има хора, които бягат от вас и вие бягате от тях. Ако не сте толкова силни. И то разбира се, че ще ме убие. Мислете да приключа това видео. Ако ви е харесал, лайкнете. И от мен, чао!